И ти тя кошката на тия. Трета вяма. Ама не дейте много да са точите предварително, защото си още топката не са яли тези тарани. Да. Това е другото нещо, което трябва да влезе. На колко вода пърше? Толкова. Цели бенк обаче... Я са наведете, бутайте рибиците. Бута не е факт, че да стане. И ми е чудно, защо няма грант с стикалите. Едно пътети ямате. Явно е илюминирал обре. На време отидох. Ти деца, те се Едно ги искам от София, обаждах се един от Ти София. нямаше да ходиш, те си понеделник да връзба и гледаш, ма, Не. Един от София се обади, не знаеш какво каза. Абе, кажеш ти по-силно, по-такова, да ги вземем ние. Не става се. Ти му звъни по телефона, че не се обажда. Иде, какво става, бе? Митко, хванахте в кадър, ще покажа на Тошка. Ми запресни поне ръкавици. Пъмиси това пътовете. Ти е на 5 долу. Бате, като те ползвам горе, ще има мачкието да се облика после. Не ще се загуби, дено. Дено, а? Кой махи гоня, бе? Айде, давай. То пак на пейте, аз пак ще се. То са точно 10 кила. Чакай, оставя съм скъпан. Няма как да вземем това гория. Ама, десета, ето взема. Ама не бъде ли битова, бе? Има специалисти, Гледай. Да? Те сега ще ги извадиш. Не, пеца, ама едното си е за мен. Най-голямото. Да. Това не е... Това не е голям. То не е хубаво за ядене, бе, Не, Митко. бе, това не е старио за яка. Там има... То след следващата партида вече може да не ги пръскат. И то погледам как се оставам. Взимай шишето вътре направо и не се занимай. Обаче сега тия ще бъде. Това ще бъдат най-добре. Какво ще бъде? Сега ще бъдат най-добре. Те се въртят един-два дена и тук само. Ето тук? Да. Той, когато по-миналата година прехвърляхме рибата, тя седя тук една седмица.